Кубими, нагласили сте матча, продали сте си. Първи терен близо срещу HP. Второ игрище Телелинк срещу Мегалам. Трети терен Ментомейт срещу Инфрачистикс. Предстои да се играе супер дербито на кръга между шампиона HP и отбора на Близо. Съставите на двата отбора. За HP номер 11 Илия Шкундуров. Номер 10 Николай Балев. Номер 19 Александър Живков. Номер 28 Иван Бондоков. Номер 9 Кирил Рашков. Номер 5 Александър Живанки, капитан на отбора. Номер 8 Александър Александров. И номер 13 Илян Александров. За отбора на Близо. Номер 1 Деян Грозев. Номер 8 Михаил Караколев. Номер 7 Явор Закариев. Номер 13 капитана на отбора Йордан Камбуров. Номер 10 Георги Тодоров. Номер 11 Георги Таканов. Номер 4 Димитър Григоров. Номер 3 Стефан Хинков. И номер 33 Ивайло Иванов. Съдя на срещата Стоян Алексиев, международна категория. Пети номер Венелин Карамфилски. Мегалан срещу Телелинк. Трети терен Ментормейт срещу Инфрачистикс. Let's go.
Thank you.
Jora,
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Дай, помага! Чисто играй! Браво, бе, браво, бе! Никой ще върне! Браво!
играй, Жоро! Хайде, човек! Не, така, Жоре! Санци, бе, Жоро! Браво, браво! Браво, браво!
Нещо ме закара първо той! Права под ръка, ще ме ходи някъде. Сам тебе ще те вземе! Come on!
имате много хора. Добре, да, да. Е, тук е двала. С равен брой точки. Голмайстор Александър Живков на HP за топката. Деян Грозев на вратата. Страхотно изпълнение. Равенство, страхотно изпълнение. Един от най-добрите защитници в лигата. Невероятно намеса на безпощаден 2 на 1. Да видим какво ще се случи. Точен е 2 на 2. 3 дуспи. Невероятно изпълнение и близо печелят след дуспи. Да бе, така бе, така контролна среща е. Футболисти днешната среща, господин Шкундуров, Илия, 3 на 3, изгубихте две точки или спечелихте една? Ми изгубихме две, определено изгубихме две, много пропуснахме, момчета играха стабилно, вкараха си положението, ние нашите не, ще ни е по-трудно, очакваме си вземем мача с лекота, събрахме се, може би, в най-добрия състав. Имаше ли доза подценяване, все пак шампион, нямате загуба? Не бих казал, че излизаме с респект към всеки един отбор, това е най-важното футбол, все пак днес и шанса не беше наша страна. Кои според тебе са основните фаворити за титлата, освен HP, разбира се? Освен нашия отбор, Кодикс е доста силен отбор, така как си имаха може максимален брой точки в тяхта група, не съм сигурен. Дантекс, ако се събират, защото видях, че се класират по-назад в класирането, може и това са трите отбора, които ще се борят за по-скоро ние и Кодикс. Ама ако играме така другите мачове. Мегалан слагате ли ги някъде? Ами, Мегалан няма много впечатление от тяхта игра. След нас се класираха, може би те ще имат. Тройката мисля, че е ясна. Благодаря ти, успешен сезон. Мерси.
Господин Тодоров, очакваме господин Тодоров от близо. Добър вечер. Господин Тодоров, добър вечер. Добър вечер. Страхотна драма, невероятно дерби. Изпуснахте ги последните минути. Изравниха. Доволен ли си от играта на отбора? Доволен съм. Страхотен от начало на сезона. Поздравление за нашите момчета и за нашите противници, шампионите от HP. Добра заслуга има господин Алексиев. Мисля, че се справи перфектно, както винаги до сега и всички рефери в първенството. Най-важно е, че ферплея надделява. Малко нямам глас, извинявам. Много емоции, много емоции. Ти така си играеш менеджер, подсказваш. Годинките вече, но имаме, видяхте, нови попълнения. Да, кажи нещо за тях. Те са така миналата година, да кажем, от дублиращия отбор на близо, така ли са? Миналата година, миналото първенство, бяхме разделени на два отбора, близо Play, близо Speed. Ние бяхме близо Speed, представители на търговска дирекция, докато колегите ни от близо Play, предимно технически дирекция. Тази година положихме така всички ресурси в един отбор. Те по ангажименти по служба не взяха да участват в началото. И сега ги приветствам, добре дошли. Има още две момчета и ги чакаме да дойдат. След този страхотен мач за отбора наблизо, повишават ли се амбициите на отбора? Ние винаги си играем за себе си. Амбиции предимно да сме здрави и ние и противниците ни, но след такъв страхотен изрешлен мач като шампионите от HP, разбира се, апетита така ни се усилва и ще играме, надявам се, все по-добре и по-добре. Какво ми ви достигна до края да спечелите трите точки? Шанс. Имахме положения, момчетата от HP се отвориха, ние на това разчитахме. Винцата имаше две положения, получихме преходно и пряк удар почти от линията на палантерията, но един милиметър се удари в ръката на защитник от HP и получихме сигурен гол. Този така мач посещаваме и на нашия контузен за деветка, Живко Метев. Живко, ако ни гледаш, знаеш, че си с нас и все едно никога не си напускай терените, чакаме да се върнеш. Ще има ли премии след точката? Премиите с шампиона. Така ги раздаваме, като свърши шампионата. За сега не ги обявяваме, защото като ги обявиме, почнахме миналото първенство добре, обявихме премии и един матч, една точка май. Така че парите са на втора линия. Първо и да се радваме и ние, и противниците. Искам да ти благодаря. Изключително така сме доволни, че се получи такъв зареждащ мач. Успешен сезон наблизо. Успешен. Успешен.